slatko, prečekaj gosti. Ako ti greše, prosti mi, prosti. Svatovi došle, skoro sred selo. Džumbuš se pravi, selo je veselo. Otvori porti, mila majčice. Godini leži, libe na srce. Nevesta majko, mogila oda. Na moj to libe, sinke moroda. Otvori porti, mila majčice. Godini leži, libe na srce. Nevesta majko, mogila oda. Na moj to libe, sinke moroda. Mila majko, rakija toči, izbriši solzi, odcrni oči. Svadba se pravi, pesna se ori, neka se igra, dorujni zori. Otvori porti, mila majčice, godini leži, libe na srce. Nevesta majko, mogila oda. Na moj to libe, sinke moroda. Otvori porti, mila majčice. Godini leži, libe na srce. Nevesta majko, mogila oda. Na moj to libe, sinke moroda. Mili gosti, naorosite, veselo daje, igrajte, pite. Povedi oro, kume, pred mene, na čelo razvej crveno znamen. Otvori porti, mila majčice, godini leži, libe na srce. Nevesta majko, mogila oda. Na moj to libe, sinke moroda. Otvori porti, mila majčice. Godini leži, libe na srce. Nevesta majko, mogila oda. Na moj to libe, sinke moroda. Изживейте отново незабравимата емоция от юбилейния концерт на голямата Гуна Иванова. Българио, майчице свята! Българио, ти наша майко свята! Потопете се в магията, ознаменувала 50 години на сцена на иконата на българския фолклор. Класа, достолепност, харизма, история и фолклор, събрани в DVD. Българио, майчице свята! Елено, Келено!
Спомен от юбилейния концерт на Гуна Иванова. Поръчайте на телефон 02 920 0313 на цена от 12 лева с включена доставка до всяко кътче на България. Издава и разпространява Диапазон Рекърдс. Медиен партньор Fanfolk TV. Онлайн аптека framar.bg. Пълна информация за всички лекарства. Продуктова консултация. Лесна поръчка. Електронни разплащания. Бърза доставка. Онлайн аптека framar.bg. Потърсете в интернет. Спестете време. Пирин Фолк Сандански 2021. Запишете се за участие в международния фестивал Пирин Фолк сега. Изпратете ни вашите авторски песни за конкурса за авторска македонска песен или вашите заявки за участие в конкурса за изпълнителско изкуство. Очакваме ги на адрес София 1330, улица Гюешево 85, етаж 3 за фестивала Пирин Фолк или на имейл office@fanfolktv.bg. Повече информация на www.pirinfolk.com. Краен срок за записване 27 юни 2021 година. Братя българи, елате да се съберем в прегръдката на планината, сред поляните, край гостоприемния Църногорски манастир над село Гигинци и да покажем своето единство и обич към България и всичко българско. Вярата, духът, традициите, фолклорът, поминъкът на Граово. Елате на събора на 3 и 4 юли от 11 до 21 часа. Очаква ви богата фолклорна програма и вход свободен. С медийната подкрепа на Fanfolk TV. Fanfolk TV. Българското. Сега и завинаги. Скъпи приятели на Helix Original, днес с вас имаме една много специална среща. Приоткриваме музиката, семейството, приятелите, с любимата на всички ни Маргарита Хранова, която също се довери на Helix Original. Защото не е важно какво казваме ние. От значение подобреното качество на живот на хиляди българи. Здравейте, приятели! Аз съм...